глава 2. Дечица мои, това ви пиша, за да не съгрешите. Но ако съгреши някой, имаме ходатай при Отца, Исуса Христа праведния. Той е умилостивение за нашите грехове. И не само за нашите, но и за греховете на целия свят. И по това сме уверени, че го познаваме, ако пазим заповедите му. Който казва: познавам го, а заповедите му не пази, лъжец е, и истината не е в него. Но ако някой пази словото му, неговата любов към Бога е наистина съвършена. По това знаем, че сме в него. Който казва, че пребъдва в него, сам е длъжен да ходи, както е ходил Христос. Възлюбени, не е нова заповедта, която ви пиша, но е стара заповед, която сте имали отначало. Старата заповед е словото, което сте чули. Но пак е нова заповедта, която ви пиша, което нещо е истинско и в него, и във вас. Защото тъмнината преминава и истинската светлина вече свети. Който казва, че е в светлината, а мрази брата си, той и досега е в тъмнината. Който люби брата си, той пребъдва в светлината, и в него няма съблазън. А който мрази брата си, той е в тъмнината, и в тъмнината ходи, и не знае къде отива, защото тъмнината е заслепила очите му. Пиша вам, дечица, защото ви се простиха греховете заради неговото име. Пиша вам, бащи, защото познавате този, който е отначало. Пиша вам, младежи, защото победихте лукавия. Писах вам, дечица, защото познавате Отца. Писах вам, бащи, защото познавате този, който е отначало. Писах вам, младежи, защото сте силни и Божието Слово пребъдва във вас и победихте лукавия. Не любете света, нито каквото е на света. Ако люби някой света, в него няма любов към Отца, защото всичко, що е в света, похотта на плътта, пожеланието на очите и чтеславието на живота, не е от Отца, но е от света. И светът преминава, и неговите похоти, а който върши Божията воля, пребъдва до века. Дечица, последно време е. Защото, както сте чули, че иде антихрист, и понеже сега има много антихристи, от това знаем, че е последно време. От нас излязоха, но не бяха от нас. Защото ако бяха били от нас, щяха да си останат с нас. Но излязоха, за да стане явно, че те всички не са от нас. А вие сте помазани от светия и знаете всичко. Пиша ви, не защото не знаете истината, но защото я знаете и разбирате, че никаква лъжа не е от истината. Кой е лъжец? Освен оня, който отрича, че Исус е Христос. Той е антихрист, който се отрича от Отца и от Сина. Никой, който се отрича от Сина, няма нито Отца, а който изповядва Сина, има и Отца. А колкото за вас, онова, което сте чули отначало, нека остане у вас. Ако остане у вас това, което сте чули отначало, то и вие ще пребъдете в Сина и в Отца. И обещанието, което Той ни даде, е това – вечен живот. Пиша ви това поради тия, които желаят да ви заблудят. А колкото за вас, помазанието, което приехте от Него, остава във вас и нямате нужда да ви учи някой. Затова, както Неговото помазание ви учи за всичко и е истинско, а не лъжливо, пребъдвайте в него, както ви е научило да правите. Дечица, и сега пребъдвайте в него, та когато се яви, да имате дразновение и да се не посрамим пред него в пришествието му. Ако знаете, че той е праведен, знайте, че и всеки, който върши правда, е от него роден.